Все повече политици от цял свят призовават за незабавно спирне на военния конфликт между Армения и Азербайджан в Нагорни Карабах, Арцах. Сред тях са генералният секретар на ООН е Антонио Гутиереш и външните министри на Канада, Великобритания и други страни. В момента Азербайджанската армия настъпва в някакво направление, включително градовете Физу, Джебраил, Агдери, Тертер, съобщава ТАС. От своя страна арменската държава контратакува и успя да унищожи някакво подразделение на Баку. Междувременно, времено министр председателя на Армения Никол Пашинян проведе телефонен разговор с генералния секретар на ООН Антонио Готиереш. По време на разговора арменския политик е обърнал внимание върху ролята на Турция в конфликта в полза на Азербайджан. Според медиите в Армения на страната на Азербайджан воюват турски инструктори, както и наемници от Близкия изток. ООН е призова в района да бъдат допуснати миротворци от Организацията за безопасност и сътрудничество в Европа, които да извършват мониторинг. Междувременно британският премьер Борис Джонсън проведе телефонен разговор с президента на Турция Ердоган и призова за деескалация на конфликта.